беше много забавно, много интересно и определено се замислих за някои неща, за които по принцип не съм се замисляла. За какво, например? То не беше само едно и е толкова сложно за обясняване, просто мисля, че всеки вижда сам някакви неща и се замисля сам. Така че зависи от човека. При мен просто, не знам, всички тези фасади, които хората правят или за работа, или за ежедневието си. Ако трябва да го препоръчаш на твои приятели, какво ще кажеш? Бих казала, че да, бих го препоръчала 100% на приятели, защото преди учех философия, така че мисля, че на много от съучениците ми биха им харесали. Да, бих им казала, че е нещо, за което също могат да се замислят, също като тези дебати, които правяхме по време на гимназията. И да, се надявам да го гледат повече хора, определено ще поканя